Добро утро с Посветил на нас в 8 сутринта. Европейската агенция по лекарствата днес взема решение за промяната в кратката характеристика на ваксината на AstraZeneca. Представителят на България в Европейската агенция по лекарствата каза в денят започва, че са проверявани всички данни, за да може да се формулира правилно информацията. Ваксината има своят ефект, има своята полза, но резултатите от реалната практика ние трябва да го прехвърлим в информацията. Добавено това, че са възможни появата на тромботични и тромбоцитопенични инциденти, тъй като на базата на направения анализ, на получената информация от държавите членки и трети страни, вчера Комитета по лекарствена безопасност заключи, че би трябвало да се промени информацията с цел да бъдат по-внимателни лекарите, които поставят ваксината и, разбира се, пациентите да се наблюдават за известен период от време. Възстановява се вакцинацията в страната, след като Европейската агенция по лекарствата излезе със становище, че AstraZeneca е безопасна и ефективна. И Българската агенция по лекарствата е анализирала партида на въпросната вакцина, възстановява се работата и на електронния регистър. Всички, които са записани в него, ще бъдат уведомени чрез SMS или имейл кога да се явят в съответния пункт за имунизиране. В Пирогов 4 пункта за имунизации ще приемат желаящите от 10 часа днес. Ще се приемат тези, които имат онлайн записани часове от 12 до 19 март. За да бъдат вакцинирани всички, пунктовете на Пирогов ще работят и през почивните дни. Също от 10 часа се възстановява работата в вакцинационния център на болница Света Анна. Осигурени са два екипа. Единият ще обслужва гражданите, които са си записали ред за днес. Вторият екип ще обслужва гражданите, записали се за предишни дати, но пропуснали реда си поради временното спиране на вакцинирането. И Александровска болница подновява имунизациите с ваксината на AstraZeneca в фургона пред бариерата на болницата. Работното време от 8 часа и 30 минути ще бъдат вакцинирани гражданите, регистрирани в електронния регистър, определени за днес, както и граждани, пропуснали имунизацията заради спирането на ваксината. И към данните на единния информационен портал, 4008 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителни са 22 на 100 от направените 17973 теста. Продължава да расте броят на приетите в болница. 8082 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения, от които 670 се нуждаят от интензивни грижи. Починали са 102 души, а излекуваните са 1584. При акция на полицията няколко лица са задържани по подозрение за шпионаж в полза на Русия. Всичките са български граждани. Според източници на БНТ, агенти на ДАНС са провели секретна операция. Обискирани са няколко адреса в южните квартали на София и в кварталите посока Перник. От прокуратурата и МВР не потвърждават, но и не отричат информацията на Посветил на нас. По-късно днес се очаква да има повече информация по темата. Другите европейски държави, които бяха спрели имунизацията с AstraZeneca, подновяват вакцинирането от днес. Италианското правителство обяви, че остава приоритет поставянето на колкото е възможно повече ваксини за възможно най-кратко време. Шведските здравни власти обявиха, че са им необходими няколко дни, за да обсъдят дали да възстановят имунизацията с ваксината на Оксфорд. Британският премиер Борис Джонсън ще се вакцинира днес с AstraZeneca. Той призова сънародниците си да не се отказват от имунизацията с тази ваксина. През месец април Великобритания ще получи по-малко дози от въпросната ваксина в сравнение с месец март, но според Джонсън страната ще постигне имунизационния си план. Около 12 часа се пуска движението без ограничение в тунел Витиня на автомагистрала Хемус. Ремонтираната тръба за София е с нова облицовка, хидроизолация и отводнителна и дренажна система, асфалтова настилка, както и системата за видеонаблюдение. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.